И сега самата игра. Например, детето си избира звезда. Броим. З, В, Е, З, Д, А. Избира си цифра, например 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И отново си избира цифра от тези 1, 2, 5 или 6. Например, ако каже 1, четем въпросът, който е тук. Какво е алтернативна цена? Така могат да се напишат 8 въпроса, свързани с финансовата грамотност и освен ръчен труд да се използва и като игра нашата слоничка. Успех!